Здравейте, аз съм Зозо и това е сервер на Креатив. Нов сервер, ще бием дракона на Креатив. Да. Спря се чувах бе, педерас. Ади бе. Хапи. Като се вижда на тъмно. Не са хилай. Лош дракон. Пущах ви твърде бързо клипа, както гледам. Да. Хила съм прибирал също. Яла така е. Въпреки че жена. Лесбийка така. Недоклатен. О, колко точен не. Тези ракети ще се изстрелят след 10 секунди. О, между другото, какво мислиш за новите подобрени клони? Дядо, новото не винаги е подобрено. Ще видим скапаното хилване. Ела, има още хилване. Ти сама ми покажеш хилването. Много си дълго. Не ми трябват ракети. Сега ще пусна лазера и ще срина магистралата собственоръчно. Макаш убия толкова педерази. От толкова далеч. Не го е срам. Шат. Ще го следвам и да видим дали има. Не. Съжалявам, че го бием на Креатив, но съм твърде зле, за да го бием на Survival. Любимата ми част. Ела тук. Само да ви кажа, сега снимам на компа на тази версия. А, да, на новата версия съм вече. Най-новата. Но това, където ще ви кажа, майче ще почвам да снимам и на лаптоп. Да снимам. Не, че някакъв път ще снимам и на лаптоп. Трябва да го бием бая бързо. Пак отново ще се извиня, че го бием на Креатив, не на Survival, защото имам няколко клипа от новото оцеляване и още енчантинг тейбъл и самите диаманти не съм ги намерил. Ади бе. Атай. Ма твърде бързо му спря хилането. Толкова бързо не съм спрял. Съм спирал хилането. Ела! Yes, бе! Хайде бе, не съм взел и половината. Хайде бе! Ате! Хайде! Ела тука, ела, моля те! О! Къде отиди сега, мамка му деба? Ето. Ела. Що те очаква тебе? Ела! Къде раз? Лесбийка! Недоклатен! Майка ти, бе!
Беше ми фрачичките. Хайде. И аз стрелям твърде бързо. Супер. Ще бъде трудно да го бием около. Тъй! Вече съм взел бая повече от половината. Хайде, моля ти, искам да го бия. Майка ти летяща дева е гущер такъв. Змей. Недоплатен такъв. Идвай. Педерас. Нищо би ми лидера на креатив. Може, ако имам. Майка ти. Ела. Хайде, лави! Майка ти. Хайде, още малко, разкатах го. Хайде, Хайде, страшен съм. Добре, ще отнеме бая време, докато го убием. Ние сме още малко... Още... Падна чашата и се оплаших да не мога, да? Не! Не! Що баш най-неподходящото време не умение лъка? Не, майка ти, бе! Не! Jesу, е тук далече! Омъгай, убих те! Победих го е! Yes! Добре, да легнем да спим. Добре, айде. И това беше за мен днеска. Надявам се да ви е харесал клипа.